темата днес. Трябваше ли предучилищната подготовка за 4 годишна да стане задължителна? Посрещайте и нашите гости, Катя Чулакова, депутат от ГЕРБ и член на комисията по образованието, Богдана Трифонова, водеща стартер по БГ Радио, и Емилия Славова, основател на първият родителски кооператив. Аплодисменти! Заповядайте! Здравей! Закъсняваме. Точно така, точно така. И аз бързам. Законопроектът беше прият, но като че ли темата остава актуална, защото доста хора продължават да не са съгласни с него. Искам да питам аз обаче, вие, дами, съгласни ли сте с този законопроект? Ще започнем от тази страна, че е по-малобройна. Нека. С целия законопроект не бих искала да се изказвам по него, защото наскоро не съм се запознавала изцяло с частта за задължителността на 4-годишната предучилищна подготовка. Съм категорично не съгласна. Защо? Защото смятам, че и не само смятам, но и всичките ни проучвания на чуждестранния опит показват, че за децата наистина е добре, препоръчително е да се започва образование по-рано. Не, никъде в Европа не е задължително толкова рано. Препоръчително е. Включително и стратегията Европа 2020, която Министерството много активно цитира, се казва, че се препоръчва обхващане на 95% от децата, но не се препоръчва задължаването им. Различно е обхващане от задължаване. Наистина, докъде в Европа е задължително това ранно обучение? Аз благодаря, че започнахме точно с този въпрос, защото тук може би ще влезем така в малко различия с изказването на Емилия, заради това, че в Европа не е задължително. Напротив, в Европа 2020 е заложено към 2020 година 95% от децата да бъдат обхванати в задължителна предучилищна подготовка, образование или въобще сваляне на възрастта, от която трябва да започне развитието на детето. А ние сега ще ги изпревалим ли, като го направим преди тях 2016-та? Не, ние ще подготвим системата в 2016-та, това вече да може да се случи, и в 2020-та да отговорим вече на тези очаквания. Боги, ти как мислиш? Съгласна ли си? Аз, тъй като съм минала през предучилищната преди доста време, между другото, изкарах фантастична предучилищна, от която не си спомням. Това беше преди около 200-300 години, няма значение. Но помня името на другарката си тогава. Виолета Василева, която беше страхотна. Спомням си, че не стояхме на чинове. Спомням си, че нямаше сън след обед, което много бях щастлива, и нямаше задължителен обяд. Много играехме и гледахме много картинки. Беше страхотна предучилищна. Това, което ме притеснява в сегашната ситуация и приемането на закона, абсолютно се присъединявам към родителите, които се стресират от думата задължително. Не ми харесва това с задължителното, защото слагането под общ знаменател на толкова много родители и деца, според мен, не е редно. Изключително индивидуални са децата от моите наблюдения до този момент. И изключително индивидуална е ситуацията на родителите. София не е България. Местата в детските градини са кът. Все още дано да не бъде така след време, когато това трябва да бъде задължително. Аз лично си спомням, че когато синът ми го приеха в детската градина, в интерес на истината, аз съм образец на системата. Да. И двете ми деца са в детска градина. Да. От 3 годишни и са много доволни от детските градини, в които са били. Те са държавни, общински. Но когато го приеха на 6-то класиране, скачах като в университета, защото беше на ръба да не го приема. Не, в надпис ме приеха по-бързо. Да, вижте как приехме от дете, предучилищна и вече да... И вече да диплома. Госпожо Чалъкова, защо родителските кооперативи не са алтернатива според закона? Изумихте ме. И ние сме изумени. Ма това не отговаря на истината. Ох, слава Богу! Отново! Ох, каква е истината? Ма точно това казваме, за да кажете вие истината. Да, значи, аз най-напред искам да кажа, че ние, родителските кооперативи, трябва да ги приемем като съществуващи в момента, защото системата очевидно има нужда от това. И точно за това тяхното място е намерено в новия проект за училищен закон. Тези родителски кооперативи могат да съществуват. Но разбира се, подготовката в тях, ако те желаят да се присъединят към общите изисквания за предучилищното образование, те просто трябва да се регистрират или
като филиална част на детска градина. Просто ли? Или може като ли това сдружение... да стане при домашни условия, едва ли не? Трябва ли да има специален санитарен възел? Трябва ли да се плащат някакви данъци? Посилно ли? Кабинет. Да. Директорски кабинет. Учителска стая. Посилно ли? Да. Вие може ли да го направите у вас, например, с приятелки? Категорично условията за частна детска градина са неизпълними за един кооператив. В нашия кооператив имахме стая за учене, имахме стая за игра, имахме стая за майките, където се събирахме, имахме кухня, където децата се хранеха. Но директорски кабинет нямахме, помещение перално с отделен вход и отделен санитарен възел нямахме и изобщо тези изисквания за частна детска градина са категорично неизпълними и абсолютно ненужни също за един кооператив. Това ни притеснява и за нас. Филиална частна детска градина към настоящия момент не е решение. Това звучи притеснително. Да. Към настоящия момент и това, за което говореше Емилия, беше това, което е в момента. Но това, което е в момента, няма да бъде и в бъдеще. Каква ще е промяната? Ще бъде промяната? Боулера каква и директорския кабинет? Разбира се, детайлите не мога да ви ги кажа, защото това, е обект, на един поднормативен акт. Но тъй като очевидно родителските кооперативи предлагат и други неща, аз смятам, че в момента всички тези родителски кооперативи могат да бъдат полезни в изготвянето на новите стандарти, които касаят средата, в която децата трябва да се обучават, както и изискванията, на които трябва да отговарят. И една такава съвместна дейност със сигурност ще охлади това напрежение, което в момента съществува и от което родителите се притесняват. Ще има възможност родителите да правят избор за това дали детето им да бъде в детска градина или не, защото това, доколкото знаем, още не е прието. Но го има... Заложено. Да. Въпросително. Да, то не е прието в пленарна зала, но то беше прието в комисията по образование и това, е така желанието да стане факт и да могат родителите да имат правото на добре, избор. Добре, знаем, че сега няма места в детските градини. Мислите ли, че към 2016 вече ще има места за абсолютно всички деца? До 2016 година има доста време. София, надявам се, нали, за да не звучи отново категорично, защото всякаква категорична позиция сами разбирате, че ни вкарва в един абсолютизъм, добре, който не бива да бъде така. Надявам се, защото вече 2 години бюджета за образованието е увеличен и нещо повече. Има специално отделена сума в рамките на 30 милиона за изграждане на нови детски градини и за усъвременяване на сега съществуващите. И освен това, в член 9, който следва член 8, вече гласуван в зала, категорично е записано... Да, след члена. Говоря за новия училищен закон. Точно категорично така е записано, че за да се осъществи тази задължителна подготовка или това, да бъдем точни с термина образование, да, предучилищно образование за 4 годишните, е необходимо да се отделят средства от държавния бюджет. Добре, ако понеже не бяхте, понеже не бяхте категорично за това дали е наистина, ако не се случи, какво става с дечицата, къде отпред, пред училището ли ще спят, с читанката в ръка, вали дъжд, какво това трябва да стане? Това и в момента е осъществено по два начина. Предучилищната подготовка сега в момента се провежда както в детските градини, така и там, където няма възможност, тя се провежда в училище. Искам да ви кажа, че в малките населени места въпроса с наличието на места в детските градини въобще не стои като въпрос за разрешаване. Места има и децата в момента... Но в София стои всичко тук. Да, в София стои, за това се работи в тази посока. Знаете колко детски градини бяха открити в... Ето това е излучи хората, че в последната година. Ето, и предстоят още. Да. Понеже госпожа Челъкова цитира ситуацията в момента, аз бих искала да кажа как стоят нещата в момента в София. Градините са претъпкани, групите са големи. Много от родителите, които не желаят децата им да учат в такива условия, каквито предлагат държавните градини, са принудени да ги пращат в частна детска градина. Моите опасения са, че ако качеството на образованието не се промени, ако групите не станат драстично по-малки, наполовина буквално на това, което са сега, просто още хора ще бъдат тласнати към частните детски градини и училища. Не е лошо, просто не е... Изключително
съм съгласна. Колкото по-малко деца има в една група, това на всички ни е ясно, че най-лесно се обръща внимание и най-лесно се открива индивидуалността на детето. Намира се лесен индивидуален подход към него. Другото, което бих искала да допълня, е това, че е много важно методиката, по която те се обучават, и всички тези тетрадки и учебници, които се правят специално за тях, защото в предучилищна възраст те имат тетрадки и учебници. Това, на което попаднах и много държа да споделя, факт, че не е одобрено от МОНТ, но това е действащ учебник, с който се подготвят деца за предучилищна възраст. Аз ще подържиш там. Ма ние ще го видим, не, много те моля. Ще трябва да пуснем едно видео. Добре, значи обещаваме ти, ще го видим. Защото искам да ви припитам двамата. Да.